Добър ден, мило дете! Радвам се, че си идваш. Как си, майко? Как мина училище? Ела, седни между нас, да ни разкажеш. Как беше днеска? Добро настроение, отличник. Браво, детето ни! Какво питаш, след като я виждаш така? Радостна, щастлива, значи е била добре в училище. Да? Да. Поздравлявам те и на нас показвам. Ехе, днеска си изкарала отличен. Да. Браво, ма. Прекрасно. На тази частица и аз ще се подпиша с червено. Точно така. Ето. Прекрасно. Обявявам те за отличник в днешния ден. И пожелавам и в бъдеще още повече и много шестици. И ще ми разкажеш какъв ученик си бил, обещал си. Щом съм обещал, изпълнявам. И за да бъда по-убедителен и точен, съм се подготвил. Ето с този албум, в който имаме снимките, когато съм бил ученик в техникума по хидромелиорации в град Павликени, който завършихме през 1961 година. То това е много отдавна, бе, дядо. Действително, отдавна беше, но като че ли беше вчера. Ето тук е сградата на техникума, в която учихме последните две години. Това е снимката на патрона на техникума, академик Костяков, съветски учен, хидромелиоратор. А ето тук е емблемата, която носихме на фуражките си и на момичетата на баретите. Това е директорът на техникума Косьо Николов, заместник директора Методи Радев, курсовия ръководител на Б паралелка Ерусалим Дацев и партийния секретар и преподавател по основния предмет мелиорации инженер Георги Серафимов. И нататък са преподавателите. Виждате какви млади, красиви хора са били. Изключително добри, в същото време и взискателни към нас. Да се учим добре, да усвояваме преподавания материал. Следват снимките на съучениците по паралелчи. Започваме с Дружественото бюро на Комсомолското дружество на А паралелка. Тогава бяха по 5 човека ръководство на Комсомолското дружество. И следват по-нататък снимките на съучениците. Тук особено е важно да посоча Валентин Иванов, който беше отличник в техникума. Величко Спасов, който по-късно след завършване на висшето образование специализира и стана професор, беше в Пловдивския селско-стопански институт. И тук другите приятели са ученици. Специално Георги Тренчев, който по-късно беше професор в Лесотехническия университет.
Димитър Попов, агроном, председател на аграрно-промишлен комплекс. Начетени хора. Да. В заключение ще кажа няколко приказки, обобщаващи за това. Ето тук също добри приятели и същото време отлични ученици. И така по паралелки отиваме до Б клас, в който аз бях. Бе паралелка и някъде, без да се смущавам, ще посоча и моята снимка. Дано да успеете да ме познаете. Ето примерно. Кой ще се познае тук? А, така. Името ми е написано дори. Георги Цонев Дончев. Офицер във военноморския флот. И така, по ред на номерата, по азбучен ред. Един много добър приятел, Стоил Бобев. Никола Пенчев от град Павликени, който ни добатинства на традиционните ежегодни срещи. И започваме вече с В курс. Виж какви момичета. Иван Йосифов Иванов от Смоляновци, Михайловградско. Все добри приятели и другари, отлични ученици, тъй като ние в техникума бяхме приети като отличници от почти цялата страна. Това беше техникум за пръв път специализиран по хидромелиоративно строителство, и трябваше да има ученици от всички краища на страната ни, за да можем да прилагаме науката и техниката в селското стопанство. Да. И последните страници са из живота на отделните паралелки. Някои са много маломерни снимки, трудно се разпознават хората. Ето тук имаме отбор по хандбал на 4-ти век курс. Това е нашия курс на посещение в техникума образцов чифлик Силистренско. Тук отбора по футбол на техникума. Ето една снимка, в която се изявявам. Това е драматизация на баладата за комуниста. Изпълнявам ролята на агентът фашист. Следва кратка история на техникума и накрая завършва албума с имената и населените места, от които сме дошли по паралелки от цялата страна. Дядо, ти какъв си бил? Ами, както всички приятели и другари, тогава и аз се изявявах. В първи курс ме избраха за секретар на комсомолското дружество на Б паралелка, а във втори, трети и четвърти курс последователно ежегодно ме избираха за председател на ученическия съвет за физкултура, спорт и туризъм. Така беше в тези години. Все по нещо
положително добро. Според силите и способностите си организирахме за доброто на всички съученици. И така, изрових албума, за да си припомня някои неща, тъй като ни предстои поредната среща в края на месец май по повод приключването на обучението ни в техникума и дипломирането. И бързам да кажа, че освен изброените професори, имаме един доцент Кръстю Даскалов. Всички други по специалността, а извън нея, се развивах като достойни хора. Повечето от тях специалисти в областта на хидромелиоративното строителство и дело, други агрономи, инженери, техници, хидромелиоратори, офицери в армията и Министерството на вътрешните работи, с една дума всички достойни, стабилни хора, които активно работеха за социалистическото строителство по наше време. Живеехме честно, почтено, помагахме си взаимно, което облегчаваше учебния процес и поради всичкото това и живените добри моменти в нашия живот, ние се явяваме един неразделен клас. И по този повод често си пускам тази мелодия, за да ми припомна тези неща. И сега, като приключим, също ще направя това, за да ми създаде настроение и постепенно да ме настройва за срещата. И моля, дъще, да ми подготвиш новият костюм с червената вратовръзка. А, тя ми е най-на сърце. Но на срещата ще дойда и аз. Ако ми купиш нова рокля. А сега не. Няма проблем. Стига децата да те пуснат. На драго сърце ще се радвам там и ще се гордея с твоето присъствие. Ето. А сега, мило дете, още веднъж те поздравлявам за получената частица и желая в бъдеще още повече. И когато получиш следващите две частици, тогава ще ти разкажа подробности и за това какъв съм бил. Сега отиваш да обядваш, почиваш и залягаш отново над книгите, за да покажеш знания и съответно да донесеш обещаните шестици. Да говорили си? Те е вярно! Всичко добро! Брат, твой, учи се и ще се видим до вечер. А сега отново да си пусна аз песента «Бяхме един неразделен клас».